Здравейте и добре дошли! Започваме с вебинарът на За земята. Отопление и охлаждане, практически решения. Аз съм Ивайло Попов от екип Въздух на За земята и днес ще бъда модератор на събитието. Вебинарът се организира по проект Климаут, финансиран от програма Еразъм Плюс, в който участват 4 неправителствени организации от Европа. И те са с експертиза по различни аспекти на устойчивото развитие. С този проект ние залагаме ново онлайн обучение на млади хора по основните теми, свързани с човешкия принос за изменението на климата. Курсът се състои от 3 основни раздела – причини, въздействия и алтернативи, като общо има 14 лекции. В пилотната версия на курса взеха участие повече от 160 младежи от различни държави. Днешното събитие е финалното за първия ни курс и с него ще се фокусираме върху алтернативите и по-точно върху тези, свързани с отоплението и охлаждането. Традиционно тя е със сериозен екологичен отпечатък. Първият ни лектор за днес е Геннади Кондарев. Той е координатор на кампанията Обществени средства и устойчиво развитие в За земята. Здравей. И е част от енергия и климат. Завършил е международни икономически отношения и финанси и продължава да надгражда образованието си до днес в сферата на преговори и медиация, наука за промените в климата, икономика и финанси на устойчивото развитие и дори някои инженерни дисциплини. В момента Геннади се занимава и търси така най-добрия енергиен микс за въглеродно неутрална България и то в най-кратки срокове. Като тази тема го отведе в сфери като топлинната електрическа енергия от ВЕИ, съхранение на енергия, умни мрежи и енергийни пазари. Той е сред инициаторите на идеята за преструктуриране на помощите от Министерство на труда и социалните политики, които се раздават на бедните домакинства. Впоследствие тази идея прерасна в пилотна схема на Столична община, която вече реализира и така, пилотния си проект в Нови Искър за подмяна на неефективни отоплителни уреди. С този опит Столична община се надява да обхване голям брой домакинства, също така и различни общини в страната взеха идеята и в момента изпълняват проекти, свързани с подмяната на такива уреди. Геннади има и ключова роля в екипа на един демонстрационен проект, който изгради соларна система за подгряване на вода за битови нужди в едни от първите реновирани многофамилни жилища в София. Неговата презентация днес е озаглавена «Отопление, практически съвети, добри примери и препоръки» и така заглавието добре описва за какво ще говори той. Вторият ни лектор днес е инженер-архитект Милан Рашевски. Той има магистърски степени от Технически университет в Ахен в Германия по специалността енергийна ефективност и устойчиво развитие, както и от Политехнически университет в Мадрид. Завършил е и специализация в Tokyo Institute of Technology. В момента е докторант в БАН и архитект на свободна практика, член на екипа на Институт за нулево енергийни сгради, с който работим доста добре. И освен, че се занимава с проектантска и научна дейност, е и професионален планински водач. Милан ще ни въведе в темата охлаждане и климатизация и ще разкаже за работата си по проекти по програмата Хоризонт 2020. Първият е за внедряване на слънчеви топлофикации в България, като доказала се технология в Западна Европа и в скандинавските страни, а вторият е за развитие на нова фасадна технология с стъклопакети, с циркулиращ флуид, които, освен че са прозрачна фасада, изпълняват и функциите на слънчеви колектори, отоплителни и охладителни тела за сградите. Екипът, с който работи, изгражда и първата такава сграда в България. И преди да започнем по същество с вебинари и да дам думата на нашите говорители, искам да ви запозная с някои технически аспекти и правила на вебинара. Той ще продължи около час и половина, ще разделим на 2 равни части. В първата ще имаме 2 презентации от двамата ни говорители, във втората ще отговаряме на въпроси, които вие ще ни зададете. А това ви моля да го правите през цялото време в чата на вебинара, който виждате. И аз ще имам грижата в съответната част от събитието да ги задам на презентаторите,
Ако имате конкретен адресат, също така ви моля направо да напишете към кой конкретно искате да задам въпроса. Призовавам ви да бъдете активни и да задавате тези въпроси, защото така ще направим жива дискусията и по-интересно събитието ми. Моля всички да останете с спрени микрофони и камери, за да сведем до минимум възможността за технически проблеми. И ако се появят все пак такива, да ни извините предварително. Също така искам да ви уведомя, че ще направим запис на събитието. И последното нещо, което искам да ви кажа, ако не сте запознати с платформата Zoom, с софтуера, ви препоръчвам в горния десен ъгъл на екрана, който виждате, да натиснете Speaker View и да не е в Gallery View, така ще може да виждате по-добре и на по-голям екран човек, който презентира в момента или пък неговата презентация. А сега давам думата на Геннади, който ще направи презентация на тема отопление, практически съвети, добри примери и препоръки. Здравейте! Аз също първо си пожелавам стабилен интернет, защото съм извън София и вече открихме, че има малко рискове с връзката, но се надявам с малко повече късмет да имам стабилна връзка по време на тази презентация. Отоплението е тема, по която за Земята работим от много години. Причините са много. Всъщност, голяма част от домакинствата имат нужда от топлинна енергия, не толкова, да кажем, от електрическа енергия, което е най-честия фокус на реформите в енергийния сектор. Имахме възможността преди няколко години, както разказа Иво, да инициираме нещо, което стартира като нова форма на програми за подмяна на неефективните форми на отопление в домакинствата, което първо стартира като пилотен проект и сега вече се разраства в многомилионни програми по линия на финансиране от програмата LIFE и по линия на оперативна програма Околна среда, но за това малко повече след малко. Сега директно преминавам към споделяне на екрана на презентацията. Надявам се да се вижда добре при всички. Така. Както ви казах, отоплението е един от най-големите консуматори на енергия в домакинството. В една сграда, която не е обновена, много често дела на отоплението и на нуждата от енергия за подгряване на битова гореща вода, всъщност са около 90% от енергийните нужди на едно жилище. Може да си представите, че останалите 10% са всъщност всички други неща, които осигуряват нашия, така се каже, лукс на живот. Хладилници, готварска печка и абсолютно всички други електрически уреди. Плюс осветлението, обикновено като дял в една необновена сграда, представляват понякога по-малко и от 10% от консумираната енергия. Много често, когато започне дебата за цени на енергията, например, хората започват да си казват: искам евтин ток, искам евтина газ, искам евтино парно. Без да осъзнават, че всъщност всички тези неща, които те искат да са им евтини, всъщност задоволяват определен тип тяхна нужда, т.е. нуждата да имат топлинен комфорт в дома си, да могат да се чувстват добре през цялата година, да не зъзнат или да не прегряват в летните месеци. Това е нужда, която може да бъде задоволена не непременно само с газ, с ток или с парно, още по-малко с евтини такива. Могат да бъдат по линия на по-ефективни уреди или по линия на реновиране на едно жилище. И затова ми се иска да днес това, което подготвих като презентация, всъщност ще се опита да ви даде едни доста базови концепции, какво трябва да имате предвид като потребители и като активни граждани, когато решите да предприемете стъпки, които са свързани с решения за отоплението във вашите домове. На първо място, всичко, от което се движите като вземане на решение, като изграждане на план за това какво може да правите като следващи стъпки,
трябва да може да постига измерими резултати. Ако не може да изчислите резултата, който гоните, или да си поставите някаква измерима цел, много лесно може да попаднете в клопката на какви ли не, на какви ли не стандарти и продукти, или липса на такива на стандарти в продуктите, които купувате, и да похарчите парите си на вятъра, да си мислите, че помагате на околната среда и на планетата, а всъщност да вредите в дългосрочен план. Има няколко неща, които трябва да имате предвид. Първо, когато става въпрос за потребление на енергия и желанието да намалите това потребление, или пък да използвате само чиста енергия от възобновяеми енергийни източници, ами много ясно, че вие трябва да може да сметнете да може да изчислите своето потребление в някаква мерна единица. Киловатт-час и какво е това потребление за определен период от време, и на база на всичко това да започнете да изграждате плановете си. После това потребление вие може да го пресметнете и в стойност като средства. И когато взимате следващото решение или едно голямо решение за следваща стъпка, да може да пресметнете, ами ако сега сменя вида гориво или пък енергията, която ползвам за отопление, колко по-евтино ще ми излиза с новия източник. На трето място, устойчивост. Това, нали, ако трябва да се задълбочим, е така наречения анализ на жизнения цикъл. Купувам си един продукт. Той в момента ми е евтин, обаче всъщност този продукт много бързо ще отиде на буклука. От друга страна, мога да взема нещо, което струва повече пари, но в дългосрочен план то ще доведе до големи енергийни спестявания, няма да отиде толкова лесно на буклука, или ще бъде рециклирано в много по-голяма степен, защото е продукт като технология, който лесно се рециклира и може да се намери нов живот на суровините, които са вложени. От такива са решенията, които трябва да търсим и да мислим, когато анализираме жизнения цикъл на покупките си. И разбира се, накрая, пак от гледна точка на използване, колко време ще ни служи даденото нещо. Още един принцип, когато става въпрос за отопление, много често хората се изкушават първо да направят, ако става въпрос за голяма инвестиция, ако разполагат с някакви средства, да инвестират първо в добра камина, да помислят първо за термопомпа, или да скочат директно на темата отопление. Всъщност най-евтиното нещо, което можем да си позволим, ако жилището е наше, ако знаем, че ще го обитаваме дългосрочно, или пък ще имаме наематели в това жилище, които ще го обитават дългосрочно и ние искаме то да отговаря на добри стандарти, тогава енергийната ефективност идва на първо място. Преди да помислим за подмяна на отоплението, трябва да помислим за мерките, които са свързани с енергийна ефективност, защото най-евтината енергия, както се казва и вече е станало почти шаблон, е спестената енергия. Дали имаме възможност да си позволим едно цялостно реновиране, или ще заложим на така наречения подход стъпка по стъпка, дали ще можем да си позволим само нискобюджетни мерки или едни по-сериозни инвестиции, решенията ни, разбира се, зависят от това с какви средства разполагаме. Но тук много набързо, преди да преминем към темата отопление, съм ви изброил нещо като йерархия на мерките, които трябва да имате предвид. Особено когато правите едно обновяване на жилището не наведнъж, не комплексно и дълбоко реновиране, а го правите по така наречения подход, който колегите от NFECT много промотират, стъпка по стъпка. Значи първо, ако може си позволете нискобюджетни мерки, които са, да кажем, определени уплътнители за прозорците, подмяна на старите форми на осветление, всички тези неща по домакинството, които могат буквално с жълти стотинки да ви спестят много енергия и разходи почти веднага. Дори да не можете в следващия отоплителен сезон да направите нещо по мерките за енергийната ефективност. После, така наречените пасивни мерки, като штори, плътни, рулетни штори и сенници, които през лятото могат да ви спестят много пари от енергията за охлаждане и за климатик, а през зимата, нали, плътните штори, които могат да бъдат пуснати, ще запазят и много от енергията в дома ви през нощта.
След това преминаваме към изолация. Без да насърчаваме това изолация да се прави на парче, ви съветваме, след това подмяна на дограма, защото през прозорците всъщност се губи най-много от енергията. И когато преминем към изолиране на самите фасади, да започнем в следващия ред, ако това също ще се прави на части. Покрив, откъдето всъщност се губи най-много енергия, освен ако не сте някакъв среден етаж в многофамилна сграда. Но там наистина не съветваме никой да прави онези стари, те са вече и незаконни всъщност, кърпения на парчета с изолациите. Тоест става въпрос за, да кажем, цял един архитектурен елемент. Това казваме пространството под покрива, след това северната фасада, откъдето ще губите най-много енергия и така продължавате по останалите части на фасадата, ако нещата се правят на етапи. И накрая вече предвиждане на вентилация в домакинството, защото когато в повечето случаи, когато с нова дограма и с изолация се така, опакова сградата, доста често започва да има проблеми, да има доста по-сериозни проблеми с вътрешния климат, което може да доведе и до доста вредна среда за вашето здраве. Пак по отношение на всички мерки, които предприемате, вече влизаме постепенно и в темата отопление. Нещата трябва да са икономически оправдани. Тоест, трябва да се опитате да сметнете, както казахме, измеримия резултат. За колко време вие, потребявайки дадена нова форма, в която инвестирате, било то нова камина, било то термопомпа, за колко време при вашето потребление, обитаване на дадена сграда, тази мярка ще се изплати. Колко са продължителни отоплителните ви сезони? Има разлика между това дали живеете в София, дали живеете в покрайнините на София, където нямате никакъв топлинен остров през зимата, или пък живеете в Петрич, където зимата е още по-кратка и мека. Колко продължително използвате дадена сграда? Вие, примерно, може би едно жилище трябва да помислите за него основно през зимата, като отопление, т.е. през лятото няма да ви трябва климатизация, защото, да кажем, живеете няколко месеца на вилата. Чия е собствеността на сградата? Много често колеги и приятели ме питат, ами тук сега съм в ново жилище под наем, какво да направя за изолацията, да сменя ли дограмата. Тези неща, ако вие сте временно на едно място, може да не се изплатят, но ако това е собственото ви жилище или сте на място, което ще обитавате доста дълго, може би си струва да пресметнете какви ще бъдат спестяванията и дали не може наистина да инвестирате в определен тип мерки. Като пример, живеейки под наем преди няколко години, се озовах на нетопофицирано място в София. Това, което реших, че мога да си позволя, защото мога след това да си го транспортирам с мен, беше да закупя пелетна печка, която всъщност се изплати за около 3,5-4 отоплителни сезона. Аз се ползвах 5 отоплителни сезона там. И на практика след това я продадах на старо, защото в новото жилище, в което се преместих, не можех вече да инсталирам печка, защото нямаше да има отводи. Така че във всички мерки, които прилагате, трябва да мислите за тези неща. Към иерархията на потребителски избори, какво трябва да направите първо, второ и трето, ще оставим впечатление по време на цялата презентация, вече засегнахме някои от тези неща. Но когато преминете към подмяна на отопление или към реновиране на сграда, трябва да, и ви се стори много скъпа цената на всичко, което правите, трябва да имате предвид също, че не всичко, което влиза в сметката, са нещата свързани с спестяване на енергия. Защото нанасенето на една изолация, да кажем, по сградата или подмяната на един отоплителен уред, имат своя измерим резултат в спестени пари. Но в същото време, нещо, което много често потребителите у нас не оценяват, е това, че те ще живеят много по-комфортно. Няма да са залепени до една стена, от която буквално тече студ през зимата. Предполагам сте усещали тези хладни маси, които се усещат, ако седнете покрай една външна стена. И ще имате много по-добър и улеснен живот. Също, когато решите да правите по принцип някакъв основен ремонт на жилището, добре е да помислите точно тогава да бъдат направени определени смени и реформи. Съвсем наскоро колега беше започнал да
да подготвя една къща за, като място, в което ще живее с семейството си. И учихме за съвет точно момента, в който трябваше да подменят подовете. Така че за него беше съвсем смислено, след като ще пада цялото това къртене в жилището, в къщата. Той да помисли и за подово отопление, нещо, което е идеалния комфорт, когато човек може да си го позволи, нещо, което може да не е оправдано, ако вече имате поставени радиатори или имате система, цялостна система за отопление, искате само да реформирате, да кажем, едно котле или да поставите термопомпа. Но в неговия случай, където тези неща ги нямаше, той тепърва започваше да мисли за цялостното отопление на къщата, това беше просто идеалният момент, защото дори за малко повече средства, точно в този момент, така или иначе ремонта и всичко се случваше и но, може би много минимална разлика, той би си осигурил възможно най-комфортния начин за отопляване на домакинството си. Оттам нататък влизаме в серия от мерки, които представляват и нашите практически съвети. И тук вие може да мислите в краткосрочен, в средносрочен и в дългосрочен план какво може да правите, без да заключвате възможностите пред себе си в дългосрочен план. Има така наречената група безплатни мерки, които най-често са поведенчески мерки. Например, ние цялата тази оценка колко енергия потребяваме, колко енергия потребява даден отоплителен уред, който използваме, ефективен ли е той, всички тези неща и възможността ние да променим до някаква степен поведението си, например да направим график, ако в определени часове жилището не се обитава, отоплението да бъде изключено или да бъде на намален режим. Да мислим кога ще отопляваме основно това жилище, дали на дневна или на нощна енергия. Всички тези неща са свързани с нашето поведение. Също така, много популярна практика у нас, която за съжаление допринася и за лошата ни позиция по отношение на енергийната бедност, е това, че много често хората отопляват много по-малка зона от жилището си, една или две стаи, защото не могат да си позволят да отопляват повече. Но ако това нещо е обмислено и не пречи на комфорта ви, всъщност е една разумна опция, ако живеете в огромно жилище, да не го отоплявате изцяло. Трябва да се помисли също така за режима на отопление и проветряване. Поведенческа мярка, например, при проветряване през зимата е това да отваряте всички прозорци и врати за кратко, така че да не позволявате на стените и на конструкцията на сградата да изтиват. Да проветрявате за около 5 минути няколко пъти на ден, отколкото да държите леко открехнат прозорец в продължение на часове. Това е всъщност първият вариант и позволява с много по-малко загуба на енергия да имате свеж въздух достатъчно често през деня, за да може да поддържате здравословни нива на микроклимат вътре в жилището. Поведенческа мярка е, например, и как палим своята печка. Нещо, за което дори сме направили видео, което е публикувано в YouTube, си се оказа доста популярно. Как да запалим печката си, така че тя да дими по-малко в етапа на разпалване. Или какъв избор на горива и как да ги складираме. Защото има огромна разлика между това, най-масово в момента, да кажем, се продават, когато става въпрос за отопление на твърдо гориво, дърва, които са прясно насечени. В най-добрия случай ще са на няколко месеца престояли в склада, но това дори много рядко се случва, защото търговците нямат интерес и задължение да ги задържат дълго време. Вие ще ги получите мокри тези дърва и когато ги изгорите, те първо ще отделят много повече замърсяване, второ ще горят по много по-неефективен начин, което всъщност са си допълнително средства излетели през комина. Ако вие имате възможност да складирате на сухо място тези дърва в продължение на 2 години, едва тогава да ги изгорите, енергията, която ще извлечете от тях, ще бъде много повече при много по-занижени емисии на замърсители във въздуха. Преминаваме към групата на така наречените нискобюджетни мерки. Какво може да имаме тук сега? Аз за това избора на горива в предната точка го сложих малко на ръба, защото това е преходен, той не е съвсем безплатен. Понякога всъщност избора на по-добро гориво означава и да дадем малко повече пари. Това обаче оказва се в доста случаи
Точно заради по-добрата ефективност на горене, може да се окаже всъщност не по-скъпа опция. Тоест хората си купуват определен тип гориво, примерно в района на София кубик насечени дърва е около, прием, че около 110 лева. Това са цифри, които последно съм чувал. Пак сурови, зле горящи дърва, но доставени, нацепени все пак до домакинството. Спрямо около 400 лева на тон за пелети. И хората си казват, ама как? Нали, това е повече от три пъти разлика за едно гориво, което ние трябва да си позволим. На пръв поглед е така, но всъщност една пелетна печка, която има коефициент на полезно действие в много случаи над 90%, гори много по-ефективно. Тя няма този период на разпалване, когато в жилището става 30 градуса и всички прозорци се отварят. След това нямате този момент на прекалено изтодяване на жилището, когато всъщност отоплителният уред изгасва. Вие имате един постоянно поддържан комфорт, инсталация, която е автоматизирана, в която горивният процес е контролиран, в която горивото, което се вкарва, е с определено ниво на влага, разпалва се много лесно и бързо и отговаря на различни стандарти. Другия ни избор при нискобюджетни мерки е просто да си изберем по-добър клас на уреди. Например, ако нямате избор и се налага да си вземете климатик, обикновено е въпрос на няколко стотин лева да си намерите няколко стотин лева повече, да си намерите климатик, който е A+, с много, т.е. на практика термопомпа въздух-въздух, който уред да може да със сигурност ще се изплати с използването си през зимните месеци. И ви давам един, друг по-простичък пример. Когато ми се е случвало да избирам електрически уред, в случая не говорим дори за отопление, и се водя при избора, да кажем, на един хладилник. От етикетите, между два хладилника, които са равни като обем, но един е, да кажем, A+, другия A+, правя изчисление. Това е техника, която, да кажем, се ползва десетина години. Те долу-горе толкова са проектирани да живеят след като им е стекла гаранцията. Изобщо повреждат си се тези уреди към десетата година максимум. Но в продължение на тези 10 години, като сравня етикетите, там виждате е дадено при стандартна употреба долу-горе колко киловатт часа на година би ползвал дадения уред. Сравнявате това количество, изчислявате каква е разликата, това нещо лесно може да го пресметнете в някаква осреднена стойност. И ако се окаже, че разликата между един и другия уред е 40 лева, вие спестявате по 20 лева на година, вие си избивате тази разлика в продължение на 2 години. Останалите 8 години тези икономии на практика просто ще влизат директно в джоба ви. И още нещо, което трябва да имате предвид е, че цената на енергията за сега не слиза надолу, т.е. всички тези икономии, които си позволите, ако може да си го купите в момента това нещо, да направите инвестиционния разход, всъщност те ще се капитализират в нещо, което ще бъде в доста по-актуализирани суми и икономии във времето, което със сигурност ще ви хареса. Аз до сега никога не съм съжалявал за качествен избор, който съм правил за някаква мярка за енергийна ефективност или за мярка за възобновяема енергия. Сравнявайте при избор, както ви казах, четете етикета подробно и се запознайте с сертификатите, и понеже в момента ми попадна, имах под ръка само една изключителна класика по селата, водонагревателна твърдо гориво, т.е. бойлер на дърва, така известен, може би в романтичните спомени на някой от вас от селата, но да кажем един нов такъв уред, както и всички
изделия, които са свързани с горене. Те нямат тези сертификати за енергиен клас, който е при електрическите уреди. Те си отговарят на други стандарти и те са описани като коефициент на полезно действие, като емисии, като други показатели, които трябва да имате предвид. Тоест, разглеждайте този етикет. Гледайте, когато правите избор на продукт, да има минимални нива на вредни емисии. Търсете задължително какъв е коефициента на полезно действие, защото това означава, особено когато става въпрос, да кажем, за един уред на твърдо гориво, това означава и много по-ниски емисии, много по-пълно изгаряне, много повече топлина от това, което сте сложили и сте запалили като гориво, да остане вътре в дома ви или в водата, която погрявате в случая. И накрая това, което не исках да ги наричам скъпите мерки, но те са дългосрочни и са скъпи като първоначална инвестиция. Слагам ги като съвсем като инвестиционни мерки, защото това са неща, които могат да ви служат в продължение на десетилетия. Части от тях, да кажем, ако правите един сондаж за геотермален източник, възможно е този сондаж всъщност да се използва на това място и повече от 100 години. Един слънчев колектор, живота му спокойно, повечето производители дават 25-30 години. Гаранциите на тези неща са по 10 години. Тоест всичко, което вие правите като първоначална инвестиция, аз поне съм правил разчети, да кажем, за един нов котел или за една нова инсталация за слънчева енергия, когато става въпрос за подгряване на вода и за възобновяема топлина. На тези инсталации обикновено периода на изплащане на инвестицията рядко е повече от 8 години. Но дори да е, след това безплатната енергия, която ще получавате с минимална поддръжка на тези инсталации, спокойно може да ви връща средства в продължение на 25-30 години. А после, ако искате да имате и толкова дълъг хоризонт на поглед върху нещата, части от тези ползвани и още по-продължително. Така, пак казвам, всичко е въпрос на сметка. Трябва да имате предвид колко време обитавате жилището, пак връщам към първите слайдове, и за колко време вие ще може да си изплатите тази инвестиция, ползвайки енергията, която ви дава. Трябва да имате предвид дали трябва да смените само част от инсталацията в жилището си, защото много от домакинствата в България вече имат изградени определен тип инсталации за отопление. И е въпрос само на подмяна на един котел с термопомпа или пък с нова горелка, понякога дори с нова горелка в съществуващия котел, за да може да се премине към една по-чиста форма на отопление. Технологията на котлите, най-често се говори за пелетни котли напоследък, но всъщност има различни разновидности, зависи колко голяма сграда искате да отоплявате, защото има и системи, които могат да използват и друг вид горива, които са още по-евтини от пелетите, да кажем отпадъци от селското стопанство или преработвателната промишленост, като дървесен чипс или костилки от хранителната промишленост. И тези котли, разбира се, обикновено са едни по-големи системи, които изискват да обитавате малък блок или да си направите инсталация с няколко съседи, за да може инвестицията да бъде оправдана. Защото тя ще ви да. Това са повечето случаи системи, които са оразмерени за предоставяне на доста голямо количество енергия. Термопомпите, не случайно споменах преди малко хладилник в етикетировката, точно за да направя тази шеговита референция. Всъщност термопомпата, когато става въпрос за отопление, е нещо като хладилник с обратен знак, защото това е технология, която концентрира енергията, която се намира в дадена среда, да кажем в околния въздух, в някакъв водоизточник. Примерно имате възможност да черпите енергия от
незамръзналите части на някакво езеро, до което се намирате, или от подземен водоисточник, или пък от самата, или пък от земните недра с сондаж, който сте направили. И след това да нагнетявате, да използвате тази концентрирана енергия, за да може да отоплявате домакинството си, или някаква оранжерия, или да използвате тази енергия дори в индустриални производства. Споменавам тук и топофикации от трето и четвърто поколение, защото винаги когато говорим за йерархия на решенията, там където има изградено централно отопление, това нещо в йерархията си остава едно от най-добрите решения, и най-комфортно. И ние в никакъв случай не се застъпваме за това хората да се отказват от този комфорт. Но нашите топофикации в момента са така наречените трето поколение. Света вече гледа към четвърто и към пето поколение. В четвърто поколение имаме системи, които работят с много по... Това, което циркулира в тръбите на топофикация, е с много-много по-ниски градуси. И много по-лесно, да кажем, в тези кръгове може да влезе, да кажем, отопление с колектори, за което след малко колегата Милан ще ви разкаже. А в пето поколение нещата са още по-децентрализирани. Вие имате възможност, ако, да кажем, имате колектори за покрива си от слънцето, или пък имате излишък от топлина в някаква инсталация, да кажем, имате инсталация за когенерация чрез биомаса, не може да използвате всичката топлина, защото я ползвате предимно за производство на електроенергия, както може да се случи в едно малко производство. Излишна топлина също може да влиза в подобни системи, така наречени системи от пето поколение. Един, само като теза ви го штриховам, газификацията с водород е нещо, което има доста голям потенциал, но за съжаление с него доста се спекулира през годините. Идеята е, че когато имаме периоди в годината, да кажем много слънце, имаме излишък от електроенергия, която няма къде да складираме. Водорода е едно чудесно дългосрочно решение. Прави се електролиза и този водород се складира за зимните месеци, когато той ще бъде изгорен отново и ще бъде отново използван като електроенергия, а отпадните топлини могат да се използват в топофикациите. Няма да задълбочавам много в тези тези, защото ще ни отнеме поне десетина минути, за да застъпим къде са тънките моменти. Продължаваме с темата отопление. Една дилема между нови и стари сгради. Факт, който трябва да приемем, е, че не винаги може да направим чудеса. Не винаги перфектното решение може да се случи в нашата сграда или в сградите около нас, или в средата, в която живеем. Защото много от повечето сгради в Европейския съюз вече са построени. Това и у нас е така. С изключение на наистина много стари сгради, които трябва да бъдат съборени, защото вече стават конструктивно опасни. Повечето ни сгради всъщност трябва да бъдат реформирани и реновирани. И ако една сграда при построяването си е била погрешно ориентирана или с прекалено малки прозорци и не можем да използваме, да кажем, всички тези пасивни неща, примерно да извлечем максимална топлина през зимата, през деня, когато грее слънцето през прозорците, просто трябва да се заложи на повече от друг тип мерки. В масовото правило, но все пак имайте едно на ум, е, че в повечето случаи преустройството и реновирането са по-смисленото решение, когато става въпрос за устойчиво решение и за какъв екологичен отпечатък ще има средата, в която живеем. Но понякога все пак има случаи, в които е по-евтино или разумно една сграда да бъде разрушена и на нейно място да се създаде нещо ново. Така че не приемайте винаги нещо, че, както на английски се казва, сребърния куршум. Единственото решение, което може да съществува като решение на даден проблем. Накратко ще ви разкажа и за програмите за отопление, които съществуват в момента, и искрено ви насърчавам да бъдете активни граждани, защото тези неща може да се окаже, че са пътя, по който и на вас може да ви се помогне да подмените формата на отопление в домакинството си. В период 2017-2019 се случи така наречената пилотна схема в район Нови Искър на Софийска община.
където бяха инсталирани само 30 пелетни печки. Тази инициатива я подехме през 2017-та, нещата се случиха през 2018-та, реалният отоплителен сезон първи беше 2018-2019-та. И в тази ситуация, всъщност това беше една малка пилотна програма, която трябваше да разиграе как могат да се случват обществените поръчки. Разбира се, че има критика и научени уроци и разбира се, че трябва да искаме подобряване с всеки етап на всяка следваща програма, но тук насетне съществуват в много общини проекти, които са финансирани по линия на програма LIFE и които скоро ще, даже мисля, че някои от тях отвориха врати вече за приемане на заявления. И другата програма е оперативна програма Околна среда, която на този етап се очертава да изхарчи доста бързо няколко десетки милиона евро, точно в сферата на отопление. Там има една ос, която има за идея да подобрява качеството на въздуха в градска среда. И по тази линия над близо 60 милиона евро всъщност в един момент бяха изцяло насочени към темата подмяна на отопление в домакинствата, нещо, за което ние доста се застъпвахме, въпреки че това, което ни притеснява в момента, е, че там се предвижда 100% грант и буквално подаряване на тези уреди в домакинствата, на което по ред причини ние не сме почитатели. Това, което липсва в момента на пазара, така да кажем, е наличието на добри финансови инструменти, които с ниски лихви или те в момента по принцип са си ниски лихвите, но да кажем за определен период да бъдат абсолютно безлихвени, което според мен би било чудесно насърчаване на домакинствата, а да се добави и 1% на самоучастие, освен грантовете, които се дават. Тоест да кажем, гранта може да бъде 50% или 70%, но да има все пак някакво малко самоучастие. Защо толкова много поддържаме тази теза? Първо, така парите стават много повече. Второ, хората стават много по-отговорни от гледна точка на това, което получават. Видяхме го за пореден път и в пилотната програма в община Нови Искър, където едни печки се подаряваха. Хората, които не го приемаха с недоверие, просто искаха в някой случай едни подаръци и бяха готови да се наредят на опашка за това нещо. И това нещо сме го виждали многократно и с програмите за саниране в България. Именно за това искаме дори да е минимален процента, но хората все пак да участват с нещо от собствения си джоб. Те със сигурност ще си го изплатят от икономиите, които се предвиждат, но това ги прави много по-отговорни. Те много, много повече ще се интересуват как се извършват обществените поръчки, има ли корупция, има ли оскъпяване излишно в тези програми, какво е качеството на нещата, които им се предоставят. И това преминавам и към последните си послания към вас за тази вечер. Има огромно значение това какво правите като избор вие като потребители. Защото с всеки лев, който давате, с всяко евро, което инвестирате в жилищата си, вие правите един избор и заявка към производителите какво и по какви стандарти ще произвеждат и ще създават. Има значение вашата активност като граждани. Затова казах в предния случай, че самоучастието всъщност дисциплинира хората много повече. Прави ги по-заинтересовани това, какво се прави по техните сгради, когато става въпрос за обществени програми и обществени поръчки. И накрая, за да не изкарваме всички лоши, имайте предвид, нали, полезно е да бъдем критични, полезно е да приемаме нещата с доза скептицизъм, да задаваме въпроси, но също така трябва да си даваме сметка и какво е технически реалистично в даден момент и че не можем да искаме винаги всичко да се случи сега, веднага, и по най-перфектния начин, в който може би ще се случи след едно поколение. Защото ако стигнем до ситуация, в която казваме не, искаме сега веднага най-доброто и всичко, влизаме в една ситуация на отрицание и нихилизъм най-често, в която пък всичко спира, нищо не се случва като програми и като възможности нещата да помръднат. Казвам го, защото понякога получаваме критика във връзка с пилотната схема, която инициирахме и с тези подмени на уреди. Защото там на практика в тези домакинства се предоставят едни нови печки или едни нови термопомпи или пък се прави газификация и се прави без в много от тези домакинства всъщност да са предприети мерките за енергийна ефективност. А вече казахме, енергийната ефективност е на първо място. Но когато става въпрос за подмяна на едно старо кюмбе с една нова печка,
Политически приемливия избор очевидно беше точно това, защото в една еднофамилна къща цялостното реновиране би струвало ужасно много пари. Нещо, което програмите не могат да си позволят. Ако трябва да реновираме една единствена стая, това означава да изкараме обитателите отвътре и седмици наред да има неудобство заради строителни работи, които много малко политици в България биха се наели да защитават подобна теза. Подмяната от друга страна на един отоплителен уред отнема буквално сидването на инсталаторите няколко часа. Не се създава много неудобство за хората, а всъщност енергийните спестявания пак са понякога два или три пъти спрямо съществуващото отопление, което е в тези домакинства. И ние затова в един момент го приехме просто като един, по-скоро като един политически компромис. Застъпничехме и също така, особено когато става въпрос за, например, за пелетни печки, това да бъдат малки уреди, т.е. в един момент те да могат да бъдат, ако може да се направят някакви цялостни мерки по домакинство, те да могат да бъдат взети и преместени в едно ново домакинство, продадени или най-малкото да са уреди, които няма да заключат потребителски избор на дадено домакинство в продължение на десетилетия, а ще могат много лесно да бъдат подменени с следващото по-добро нещо. Това от мен. Каня ви да проследите тези видеа, за които ви споменах в нашия YouTube канал на За Земята и да ни последвате там. Също така да очаквате в следващите месеци една серия от видеа, които в момента планираме по нов проект, който готвим, който е точно по темата отопление и реновиране. Там заедно с колегите от NEFECT и от Habitat България планираме доста интересни неща, които също да ви помагат в потребителски избор за бъдеще. Благодаря. Извинявай, само аз да кажа нещо. Гена, моля да си спреш. Да, благодаря, шерскрина. Благодаря и за презентацията. Само преди да преминем по-напред към презентацията на Милан Рачевски, искам да ви подсетя, ако имате въпроси, задавайте ги в чата. Надявам се след така намесата на Генади вече са възникнали такива в Абас. Направете го още сега, за да мога аз да ги организирам и накрая да ги задам. И преминаваме нататък. Милан, давай ти си. Така. Здравейте и от мен. Темата, която ми се падна днес, те са две подтеми. Едната е за охлаждане и климатизация, а другата е за слънчеви топофикации, за това какво се случва по света и дали можем и ние да последваме един такъв пример. С две думички, т.е. всъщност Ивайло ме представи, но аз съм архитект, по-настоящем съм и докторант в БАН. И съм силно лично и професионално ангажиран с темите за енергийна ефективност и възобновяеми енергии. Мога да кажа, че съм се посветил на това в последните близо 15 години. Първата тема, по която ще говоря, е за охлаждане и климатизация. Като първото нещо, което трябва да се отбележи, преди да мислиме как ефективно да охлаждаме, е как да намалиме въобще нуждата от охлаждане. Това става обикновено с слънцезащитни мерки, мерки за намаляване на слънчевите и вътрешните охладителни товари в сградата. След това имаме възможност и за пасивно охлаждане, охлаждане, което не изисква използването на климатици. Започвам с най-елементарната тема, която е за слънцезащитните стъкла. Това е и, може би, едно от най-евтините решения, когато имаме проблеми с охлаждане в сградите. Като цяло, проблемите с охлаждане са повече в офис сгради, сгради, които имат голям процент остъклени, административни сгради, сгради, които имат изложение в западна посока, изток и запад са проблематичните посоки, понеже слънцето попада под 90 градуса върху фасадите на тези сгради.
За такива сгради най-масовото приложение е използване на слънцезащитни стъкла. Фактора, който определя дали едно стъкло е слънцезащитно, се нарича G-фактор или G-валю. Той се определя според количеството, отношението на количеството преминала светлина, количеството преминала светлина към цялата светлина, която идва, всъщност тази дроб е наобратно. И винаги е от 0 до 1. За най-чистите стъкла, които са буквално абсолютно прозрачни, този фактор е около 0,95-0,99. Стандартно единично стъкло е около 0,9, докато слънцезащитно стъкло с нискоемисийно покритие или отразяващо покритие могат да достигнат фактори до 0,25-0,35, което на практика означава, че от цялата слънчева топлина, която попада върху тези стъкла, около 25-35% навлиза в сградата. Както казах, това е едно от относително евтините решения, но променя визията на сградата и понеже самите стъкла или отразяват слънчевата топлина или я абсорбират, това води до загряване на общите пространства в града. Градовете се загряват буквално. Втория начин за... Също така, извинявайте, да допълня, че това не подлежи на контрол. Каквото се монтира върху фасадата, това остава и не може тези стъкла... Разбира се, има електрохромни стъкла, има много така екзотични решения, които са, нали, предмет на научни разработки, но говоряки за масовата практика, стъклата, които са в практиката, нали, те не подлежат на контрол или се слагат тъмни стъкла, или се слагат прозрачни стъкла. Активната слънцезащита, това в най-общия случай са различни видове штори или рулони. Избрал съм един конкретен тип штора, който е, може би, така да се каже, най-добрите штори, които може човек да си сложи в дома. Като цяло, винаги външните штори са много по-ефективни от вътрешни штори или штори, които се намират между стъклопакета. Външните штори позволяват намаляване с повече от 70% от цялата слънчева топлина, която влиза в сградата. Конкретно тази штора има микрогеометрия по повърхността на штората, която позволява отразяването на слънчевите лъчи назад и пропуска единствено дифузна светлина навътре в помещението. Тези штори обаче са доста по-скъпи от слънцезащитните стъкла, за сметка на това през зимата могат да се събират и да позволяват цялата полезна слънчева топлина да влиза в сградата. Това е едно активно решение и позволява контрол. Това е една такава изпълнена сграда за гражданите на София, е позната, намира се близо до станция Геме Димитров, офис сграда, която е с такива штори, които пропускат светлина близо 10 метра навътре в интериора на сградата. Това намалява и нуждата от изкуствено осветление, защото пускайки щорите, ако са едни обикновени штори и не влиза светлина навътре, това неминуемо води до затъмняване, включване на осветители, които генерират топлина и отново нужда от климатици. С две думи ще говоря и за така наречения free cooling или свободно охлаждане. Може да се каже, че това е охлаждане без компресорни машини.
Какво представлява това? Ами най-елементарният вид такова охлаждане е нощно охлаждане с отваряне на прозорци. Повечето от нас лятно време в големите жеги, когато нощно време е по-хладно, си отваряме прозорци и оставяме сградата да изтине. Сградата се вентилира, масивните елементи от нея, бетонови шайби, стени и така нататък, се охлаждат до температурата на нощния въздух. И сутрин, когато температурите се дигнат над 24-5 градуса, се затварят прозорците, за да задържиме този хлад вътре в сградата. По този начин, в рамките на половин ден, нямаме нужда от никакво активно охлаждане, понякога и по цял ден, зависи от конкретната сграда. Друг тип подобно охлаждане е изпарителен охладител. Това са климатични машини, които работят без компресор. При тях представляват нещо подобно на пчелна пита, която постоянно се оросява и през нея преминава въздуха преди да бъде вкаран в помещенията. Чрез изпарението на водата въздуха, който влиза, се охлажда и то значително, понеже при преминаване на агрегатно състояние от течно газообразно се охлажда околната среда. И по този начин всъщност въздуха се охлажда преди да влезе в помещенията. Този тип машини няма компресори, изключително икономични са, но имат два недостатъка. Един е, че работят основно в сухи климати. Например, подобен тип машина може да е ефективна, да речем, в София, но не толкова ефективна във Варна или в Бургас. Така че относителната влажност на въздуха за конкретната климатична зона е важна. И сравнително ефтини са, монтажа ефтин. Другата негативна страна до някъде, или просто нещо, което трябва да се има предвид, е, че увлажняват въздуха, който влиза в помещенията, реално покачват относителната му влажност. И нива над 60% или 70% вече не са препоръчителни, просто човек губи комфорт. Основният начин за охлаждане на сгради е с термопомпи. Термопомпа е така едно по-ново понятие, но всички и ние познаваме два вида термопомпи, които са масови. Аз съм сигурен, че всички слушатели имат у дома хладилник. Хладилника е вид термопомпа. Климатиците, които също всички познаваме, това са термопомпи въздух-въздух. С две думи ще обясна принципа на термопомпата. Да речем, ако това е една система, която в точка 3 е свързана с земята. Да речем, тук минава една серпентина в нашата градина. Да речем. Земята е някъде около 12-13 градуса, пак зависи от това къде се намираме. Това е средногодишната температура на въздуха. Това е температурата на Земята в дълбочина. Ако този флуид се нагрее до 12 градуса, с компресора във въпросната термопомпа, просто чрез гъстяване на флуида, неговата температура се покачва, да речем, на около 35 градуса. И вътре, ако при точка 1 е отоплителната система в къщата или в апартамента, да речем подово отопление или конвектор, там се отдава топлината и да речем от 35 градуса пада на 25. В точка 2 се използва обратния принцип, чрез намаляване на налягането, флуида се охлажда значително, без да се губи енергия, просто той се казва вентил, нали, за намаляване на налягането.
при което течността може да се охлади до, да речеме, до 2-3 градуса. И след това, като премине през земята, да спечелиме едни 10 градуса от земята. Оказва се, че електрическата енергия, която влиза в компресора, е много по-малка, отколкото топлинната енергия, която ние извличаме от околната среда. Затова коефициента на преобразуване на термопомпите е над единица. С други думи, за 1 кВт-час електрическа енергия обикновено добиваме 3-4 кВт-часа или повече топлинна енергия от околната среда. Околната среда може да е просто въздуха в стандартните климатици въздух-вода или въздух-въздух, или може да идва от околната среда при земно свързаните термопомпи или термопомпи вода-вода. Съвсем набързо ще говоря за последните, защото те са така най-интересни. Това е една стандартна термопомпа въздух-вода, при която се използва температурата на външния въздух. Проблема при нея е, че зимата, когато стане минус 10, минус 15 градуса, коефициента на полезно действие на тази машина намалява драстично, защото компресора трябва да работи много повече, за да дигне температурата до, да речеме, 35 градуса, колкото е нужно, за да се отопляваме. Когато работиме с машини, които са земно свързани, било то с сондаж с черпене, сондаж без черпене, още наречен вертикална серпентина или хоризонтална серпентина, което е едно също доста бюджетно решение, тогава имаме много по-добри коефициенти на преобразуване, няма проблем с замръзване на машината зимно време и в дългосрочен план е много ефективно и пести много енергия. Разбира се, тук имаме първоначална инвестиция, свързана с изкопни работи или сондаж. Другия основен плюс на тези термопомпи е това, че те позволяват безплатно охлаждане лятно време. Единствено с циркулиране на водата през тръбите и използвайки просто температурата на земята, която е винаги, нали, лятно време винаги е значително по-ниска от температурата на въздуха, ние можем да се охлаждаме буквално без пари. С две думички ще разкажа за един интересен проект, по който участвах. Това е проект по Хоризонт 2020. Това е и прехода ми към следващата тема, свързана с производство на възобновяема слънчева топлина. Проектът се казва Индустриално развитие на стъклопакети с водна камера. В случай на сгради, които имат голям процент остъкляване, това са сградите всъщност, които имат най-големи охладителни нужди, има голям смисъл вместо газова камера между стъклата да имаме камера запълнена с вода или воден разтвор на гликол, вода с антифриз. Този тип прозорци позволяват абсорбирането на голяма част от слънчевата енергия, което има двоен положителен ефект. От една страна, ние можем да произвеждаме слънчева топлина, от друга страна, не натоварваме сградата и намаляваме нейните охладителни нужди. Водата циркулира в тези стъклопакети, като в горната част и в долната част има водопроводни връзки, които позволяват отвеждането на вече загрялата в стъклопакета вода и отново пускаме хладна вода в тези прозорци. Подобен тип фасада позволява да се използва и за охладителни или отоплителни цели, ако решиме да пускаме вътре в стъклата загрята или охладена вода. Това е първата такава изпълнена сграда. Виждате, че тези прозорци са абсолютно прозрачни. Човек няма представа, че вътре има вода. Наистина има. Всеки един от тях е пълен с около 100 литра вода.
Това е проектанта. Нали, тази сграда, защо се говедеме толкова с нея? Ами, в света има общо 6 сгради, които имат такива фасади. 4 в Испания, 1 в Катар и 1 в България, в София, което стана благодарение на този проект. И между другото, това е проект, който се инициира от българска страна, от колеги. Така че това е и тема на моя дисертация. Така че това е, как да ви кажа, предизвикателство към вас да бъдете, както Геннади каза, активни граждани, да ползвате възможностите, които има, да търсите и не винаги да сме догонваща нация, ми да можем да предлагаме много интересни и иновативни решения за останалия свят. Ето как променя това нещо архитектурната визия на бъдещите офис сгради. Всъщност, вместо да намаляваме процента остъкляване, ние можем да запазим сградите сравнително прозрачни с страшно много видима дневна светлина, като в същото време самата сграда произвежда енергията, която ѝ е нужда. В такъв тип големи офис сгради обикновено няма място да се разположат достатъчно други възобновяеми енергии, защото на една покривна площ се падат 20, 30 или повече етажа. Така че решения, свързани с фасадата, са много важни. Преди 4-5 години ни поканиха в Дания и се включихме в един проект. Ние сме, така да се каже, бялата лястовица от Източна Европа, с изключение на Полша и България. Няма други страни, в които да се промотира толкова активно тази технология в Източна Европа. Наричаме я слънчева топофикация. Това е свързано с индустриално производство на слънчева енергия за отоплителни нужди. Ето как изглежда една такава топофикация, изградена през 1994 година. Повече от 25 години бяха минали, когато ние посетихме тази инсталация, или повече от 20 години тогава, и тя изглеждаше сякаш е монтирана предишния ден. В Дания, страна, която има около 1/4 по-малко слънце от България, поддръжката се свежда до веднъж годишно един човек, който да обиколи и да провери дали има някакви проблеми. Всичко останало се върши от овцете, които не позволяват да обрасват тези инсталации. Идеята е дошла от остров Маздал, в който всички граждани са се събрали на общо събрание и е трябвало да решат дали енергията, която ползват, се основава на изкопаеми горива, с други думи, дали да вкарват газ или да използват слънчева енергия. И на този тип събрание се е решило хората да инвестират свои средства и да вземат и кредит от държавата. В Дания има практика комунални общности да взимат кредити, нисколихвени или безлихвени кредити. Така че това стимулира активната позиция на гражданите. Аз се надявам подобно нещо да се случи някога и в България. Такъв тип инсталации обикновено имат нужда от много сериозно съоръжение за съхранение на топлинна енергия. Това са така наречените сезонни термоакумулатори. Те представляват един вид изкуствени езера, които са покрити с плаваща топлоизолация. Това е плаващата топлоизолация, това е колегата Красимир, който се разхожда отгоре. Няма никаква конструкция, която да поддържа тази топлоизолация. Наистина тя е достатъчно стабилна, за да може човек да се разхожда отгоре. Като този тип буфери са от порядка на 10 000 до 100 000 кубически метра вода.
може и повече, стигат до милиони, като подобен тип инсталация понякога може да захранва градове на колкото Враца или Сливен. Това са колекторите, които се използват. Те не са съвсем стандартни, пак са плоски колектори, но са широко мащабни. Един колектор обикновено е между 12 и 30 квадратни метра, за да се намали съпротивлението, хидравличното съпротивление на всяка единица. Така че това са си колектори, които са предвидени специално за производство, индустриално производство на слънчева топлина. Това е една примерна схема на такава инсталация, където обикновено винаги има включена термопомпа и винаги има някакъв конвенционален източник на енергия, който действа като резервен или допълващ източник на енергия. В Дания обикновено това е котел на биомаса и по този начин се подсигурява 100% възобновяема топлина за цял квартал или за цял град или село. Плюсовете, от една страна, намаляване на фините прахови частици, въглеродния диоксид. Много съществено е, че цената на топлината е предвидима. Може да се каже, да речем, следващите 25 години топлината ви ще струва 3 стотинки на киловатт час. И тази цена да се закове и да не мърда с времето, което дава много спокойствие и стабилност на всяко общество. И така, има много плюсове, включително по-лесна поддръжка. Колкото по-голям е мащаба на това нещо, толкова по-икономически ефективно е. С други думи, може би най-скъпият вариант е човек да си го сложи, да тръгне да си прави сам буферно съоръжение за една къща. Много по-добре, ако има кооперация от, да речем, 100 потребителя, които изградят общо буферно съоръжение. Просто икономиите идват с мащаба, имат твърди разходи и самата ефективност на буфера е по-висока, когато е по-голям. Така изглеждаше една такава помпена станция, покрита е с фотоволтаични панели, които пък произвеждат електрическия ток, нужен за циркулационните помпи. По този начин съвсем се затваря кръга и наистина едно такова стопанство става абсолютно независимо от внос на горива. Такъв тип съоръжения са много полезни на всякакво ниво, включително национално ниво, защото позволяват капитала на страната да остава в нея, откриват се нови работни места, не се плащат пари, които отиват за вносни изкопаеми горива. Така че ще ми се в бъдеще да можем да кажем, нали, че и ние имаме стратегия за развитие на нашите топлофикации в тази посока и парите на българите да остават в България. Ние имаме също производители на слънчеви колектори, така че се надявам такъв тип картини да се случват и у нас. Това е една от големите. В момента вече не е най-голяма, но в момента, в който сме правили снимката, беше най-голямата инсталация. Града е от порядъка на 70 000 души, така че е една сравнително голяма инсталация. В рамките на този проект успяхме да подпомогнем реализиране на първа българска инсталация. Бяха инсталирани 3000 квадратни метра слънчеви колектори, абсорбционна площ, от които най-голямото мащабно поле беше реализирано в Поморие, 1300 квадрата колектори, които подхранват балнеологичен център и подгряват солите в Поморие. Ето как изглежда този тип инсталация.
Колекторите в случая бяха произведени в Македония, но няма никакъв проблем да просто икономиката на проекта. Между другото, този проект се случи с частен капитал по ЕСКО схема. Не знам дали повечето слушатели са запознати. ЕСКО схемата е схема, при която публичен инвеститор не разполага с достатъчно средства за реализация на мерки за енергийна ефективност. Тогава частна фирма, която разполага с капитал, сключва договор, да речеме, за 9-10 години. Ако мерките се изплатят на 7-та или 8-та година, печалбата на фирмата е от разликата. Всъщност това, че договор е сключен за няколко години повече, като през това време публичният инвеститор продължава да изплаща същите сметки, които е плащал до тогава. Плюсът е, че след изтичане на договор, цялата тази инсталация, която обикновено е с живот повече от 50 години, остава собственост на обществения ползвател, в случая на тези рехабилитационни центрове. Този тип проект беше изпълнен доста професионално, с Smart Grid, интелигентна мрежа, точки, в които се отчиташе какво ползване има в реално време и се знаеше всичко и как се случва. Ами, това е с две думи по тези теми. Оставям на разположение за въпроси и ще се радвам да ви бъда полезен. Който иска, може да препише моите данни и данните на колежката и винаги сте добре дошли за въпроси, свързани с енергийната ефективност във вашия дом или офис. Благодаря ти, Милан. Ами, те въпросите още сега почнаха да идват. Само ще те помоля share скрина да махнеш. Чуваме ли се? Не знам, Иван, дали ме чува. Ако ме чува, спри си share скрина. Махна ли се вече? Не, не се махна. Горе имаш едно поленце, като дръпнеш мишката нагоре, ще ти се появи едно меню най-горе, има stop share screen. Ами има pause share, new share, чакай да видим, не. Participants, така. Да, сега се махна чудесно. Махна ли се? Да, благодаря ти. Ами те въпросите започнаха вече. Сега, за да не пропусна някой, ще карам сравнително от началото с въпросите. Междувременно, вие имате още, задавайте ги. И първият въпрос е от Антуанета Димитрова. Здравейте, имам въпрос по отношение на мнението и препоръките ви за ползване на инфрачервено отопление, панели или подово фолио. Подходящо ли е за единствено отопление на къща? В случая става въпрос за къща. Милан, дали можеш да кажеш нещо по това? Аз също мога да се включа с няколко думи. Добре, давай. Един по един. Да. Сега, ако това отопление трябва да го сравниш с отопление, да кажем, с един маслен радиатор или един термовентилатор от тия духащите печици, със сигурност е по-ефективно. Обаче имаш една ситуация, в която ти преобразуваш електрическа енергия отново в топлинна. При условие, че преди това, поне за това, което ползваме като електроенергия в нашата система, ние имаме 50% дял на въглишните централи, където само си представи това, което е изгоряло като въглища, около 30% от него са тръгнали като електроенергия по мрежата. Половината е загубена заради проблеми по мрежата и ти след това тия 15%, които са останали от огромното количество въглища изгорени, ги преобразуваш отново до топлина, което, нали, колкото и да е ефективно, е разхищение. Когато става въпрос за термопомпа, както Милан разказа, ти извличаш топлина от някакъв друг източник, използвайки една помпичка, която всъщност има доста ниска консумация на електроенергия. И там е смислено. В смисъл, ти имаш просто
една част от компонентите ти само ползват малко количество електроенергия. В дълбоката зима пак ще ти трябват киловати и киловат часи енергия, за да можеш да отопляваш едно жилище. И винаги ще създаваш един проблем, който представлява сезонен пик или пик през деня, когато всъщност мрежата ще бъде много натоварена и ще оправдаваме съществуването на едни мощности, на които не принадлежи бъдещето. Да, ще те прекъсна по екологичния аспект, защото следващия въпрос ще ти даде възможност да задълбаеш в това, има специален към теб. Ако ли ще го само да допълня към този въпрос? Разбира се. Да, значи има два вида подово отопление. Подово отопление, което се основава на тръбно подово отопление, което е с циркулираща вода или обикновено е вода. Може би това е въпроса на Антуанета, инфрачервено отопление, което е основано на директен електроподгрев. Второто, директният електроподгрев, не е ефективен начин за отопление. Той наистина е по-комфортно, обитаването в такъв тип жилище, но със сигурност сметките за ток са стабилни. Така че, ако има възможност човек да си инсталира подово отопление с гореща вода, е много по-ефективен вариант, отколкото с електрически директен ел-подгрев. Благодаря. Следващия въпрос е зададен към Геннадий от Анастасия Бобчева. Кои са най-чистите форми на отопление? И кои съответно са най-нечистите? Ще се опитам да дам отговор, който гледа на нещата максимално холистично. Защото някой може да каже, например, че газта е най-чистата форма на отопление, защото има най-малко емисии на замърсители там, където е изгорена. Само че това не отчита първо начина, по който и къде е добита, през какви политически режими е транспортирана тая газ до нас и колко са емисиите на метан, които всъщност са изпуснати, докато тя стигне до място, където се изгаря. А метана, знаем, предполагам, вече сте научили на предходните лекции в рамките на този курс, че е десетки пъти по-потентен парников газ, отколкото въглеродният двуокис. Така че най-чистите форми на отопление и ние всъщност с всички забележки, че идеален вариант няма, ги промотираме. Това е използване, да кажем, на устойчиво използване на биомаса. Смисъл трябва да бъде локален източник, отговорно добита, само в количества, по възможност близо до мястото на използване, само в количества, които позволяват на природата и на това количество биомаса да се възстановяват във времето. И разбира се, на термопомпите, като в идеалния случай термопомпите, нали, което на практика бъдещето на отоплението им принадлежи, това трябва да бъдат термопомпи, които захранваме с възобновяема енергия. Тоест това, което тече по кабелите до домовете ни, в един момент да бъде 100% възобновяема енергия. Пак се връщам и на това, което споменах, но то пак е въпрос на бъдеще. Въпросните форми на зелен газ, както в момента ги наричат, които са няколко неща. Водорода, който също ще може да се използва евентуално за директно отопление, използвайки вече изградени мрежи за газификация, макар че, пак казвам, това не е точно така, защото имат нужда от определено преустройство. И използването на други форми на синтетични газове, които са на въглеродна основа, но които са на практика за създаването има използвана възобновяема енергия и не е използвано никакво изкопаемо гориво. Но това е нещо, което предстои. Това са просто неща в проектна фаза. За момента заложете първо на енергийна ефективност, защото пак казвам, най-ефтината енергия е тази, която сме спестили. И после вече, според това какъв е идеалният случай за вас, използване на термопомпа или използване на местен източник на биомаса. Геннадий, не знам защо изпусна слънчевото отопление. Ще си позволя да те допълна.
било то с така пасивно през прозорците, най-общо казано, било то с колектори, слънчеви топлофикации. Да. Ами, защото е само за, защото е основно за преходните сезони. Аз в никакъв случай не го отричам и той е чудесен помощник в много случаи, но когато човек трябва да си направи сметката и да е сигурен, че в няколкото седмици дълбока зима, тая дълбока зима може да бъде прескочена и преживяна, слънчевото отопление в много случаи идва като следващото малко по-луксозно решение, което може да си позволим. Всичко е въпрос на пресмятания. Това може би през призмата на индивидуалното отопление на индивидуална къща, колективно в кварталите с технологията, която Милан показа с seasonal storage, до голяма степен решава въпроса. Нали? Там безспорно. Въпросът не е зададен ясно и конкретно, дали за индивидуално или за колективно отопление. Да, възможността за seasonal storage променя нещата. Това е game changer за всяка една технология. Това е нещо, за което в момента всички се борят и цялата концепция на ВЕИ в момента зависи до каква степен ние ще можем да постигнем 100% ВЕИ, точно от напредването на всички технологии, някои от които виждаме, че вече са налични и могат да се ползват. Между другото, тук смея да напомня колегите от Greenpeace, също са големи поддръжници на идеята за един град Перник, който е сходен с този 70-хиляден град като население, който беше показан. Един град, който има изключително мръсна топлофикация, да бъде превърната в слънчева топлофикация. Индустриалните терени ги има, където такъв сторич може да бъде изграден. Има ги и площите, на които могат да бъдат разполагани колектори. Има ги и сградите, на които, защото подобни системи могат да работят с колектори, изградени върху сградите. Добре, по тази тема със сигурност може да говорим още дълго, но подозирам, че времето няма да ни стигне. Надявам се да сме отговорили. Следващия въпрос е към Милан, от Никола Чухлев. Как се охлажда водата в стъклопакетите, която се отвежда? Става въпрос за, предполагам, тези стъклопакети на сградите, които говорихме. Еми, това е хубав въпрос, съществен въпрос. Има различни възможности. Идеалният вариант е, при който тази топлина се използва. Тази топлина може да бъде свързана примерно към термопомпа и термопомпата от едната страна да и дига температурата и да се връща в топлофикационна мрежа, а от другата страна да охлажда и да я връща в стъклопакета. Такъв тип система дига два пъти коефициента на полезно действие на термопомпата. Иначе другите варианти обикновено с, нали, когато не е свързано с собствено ползване или с поделяне на топлина през мрежата, тази топлина трябва да се изхвърля, което обикновено става или с изпарителен охладител, или с друг тип климатик, но това е по-скоро нежелано. Нали? Идеалният случай, ако топлината можем да я наречеме възобновяема слънчева топлина. Да. Едно допълнение от Вихрен Митев. И затопля ли се през зимата водата? Водата се затопля и през зимата. Такъв тип фасади, значи, аз говорих за камера с... Но това е троен стъклопакет, при който имаме външна камера с въздух или с аргон. Това е високотехнологична фасада с няколко слоя. В зависимост от това дали акцента, първо зависи от климатичната зона, но и от това какъв е акцента в сградата, дали акцента е да се качва по-високо температурата на водата или да се набляга просто на охлаждане на помещенията, водната камера може да е външна или вътрешна в този троен стъклопакет. Добре. След това се е заформила лека дискусия. Пак Вихрен Митев задава въпрос дали няма зеленясат прозорците. Боян Кехайов му отговаря, няма, защото глюкола не позволява развитие на микроорганизми. Мисля, че е правилен отговор, но ако не е така... Правилен е отговор, да. Добре. Така, един дълъг въпрос. Здравейте! В
началото на презентацията беше споменато санирането и енергийното оптимиране на сградата стъпка по стъпка. Изолация само на северната стена или единствено подмяна на прозорците не води ли до поява на топлинни мостове? Тук предполагам, че и двамата може да вземете отношение. Тани Лилков задава въпроса. Ако искате, Геннади... Добре, Милан започна, да. Ами, зависи първо от бюджета на домакинството. Ако е възможно да се направи цялостно обновяване, по-добре е цялостно обновяване. Препоръката, която правя, е изнесен монтаж на дограмата, като се подменя дограма, прозорците да се изнесат извън рамките на съществуващия ЗИД. След което, като се санира вече с топлоизолация, топлоизолацията влиза в контакт с касата на прозорците и така се избягват термомостове. По принцип, това е хубаво да стане или едновременно, или в рамките на една година, а не да престоява тази сграда по този начин няколко отоплителни сезона. От една страна заради естетиката на сградата, но от друга страна, защото особено ако има дъждове по фасадата, може да се компрометира сградната обвивка. Така че, да, оптимално е, ако може дограма и изолация да се изпълнят заедно, било то фасада по фасада, ако няма средства да се направи цялостно за сградата. Яна, имаш ли да добавиш? Аз нямам какво да допълня. Добре, благодаря. Така, следващия въпрос е от Димитър Димитров. Здравейте, много полезен вебинар. Благодарим, че го оценяваш така. Как най-економично може да се реализира отопление на къща с подово и конвектори? Загряването е посредством термопомпа. Питането идва от това, че подовото работи с по-ниска температура от конвекторите. И после има и друг въпрос, ама нека да отговорим на този. Само... Ще го повторя пак. Уточняващо смисъл, в определени стаи има конвектори, а в някои стаи е инсталирано подово, така ли? Да разбера. Ами няма уточнение. Ако иска, ако ни чува Димитър Димитров да уточни това, аз ще задам втория му през това време и ще се върнем на това нещо. Другият ми въпрос е свързан с това, кога в България смятате, че ще има финансово подпомагане на домакинствата за изграждане на домашни фотоволтаични централи? Не знам дали аз мога да почна да отговарям и на първия, и на втория въпрос. Това е казус, който ме касае лично, понеже преди 2 години започнах цялостно саниране на стара селска къща, строена от дядо ми през 80-те години. Може би доста хора имат този казус. Вътре съм с подово. Милан, извинявай, ще те прекъсна само, защото получихме уточнението и извинявай, че те прекъсвам, да го имаш предвид и при отговора, да, ако можеш конкретния случай да засегнеш. Значи на първия етаж има подово и конвектори, а на втория само конвектори. Да. Значи, по принцип, разликата в работната температура на подово и на конвектори не е голяма. Конвекторите наистина работят няколко градуса по-висока температура, но те са близки и може да се използват в съчетание с подово отопление. Проблема при... Нали, аз съм голям фен на подовото и в тази сграда, която санирахме, съм почти изцяло с подово, като само за някои помещения не ми достига достатъчно физическа площ, за да имам достатъчна отоплителна мощност в конкретни помещения и там се налага използването на конвектори. Колкото по-ниска е работната температура на подовото отопление, толкова по-ефективна е цялата система. Редени серпентини, което струва и повече пари, позволява термопомпата да работи на по-ниски градуси, където на цялата инсталация. Така че това е, може би, най-ефективният начин, но е свързано с инвестиция, който може да си го позволи. В крайна сметка, то не е и чак толкова по-скъпо. В момента
Имам много евтини тръби, подложки и така нататък. В рамките на 2000 лева човек може да си изпълни цялостно подолу в 100-150 квадрата жилище. Така че това според бюджета, нали, за някой е допустимо, за други не. Относно въпроса с фотоволтаичните инсталации, пак ме засяга лично, защото преди миналата година включихме 5 киловата инсталации. Помощите, които са предвидени за домакинствата в България, не са финансови грантове, а са свързани с цената на изкупуване на фотоволтаичната инсталация, на фотоволтаичната енергия. В момента за инсталации до 30 кВт, които са поне част от тях, не е задължително цялата, но поне част от тях е монтирана на фасада или покрив, изкупната цена на електрическата енергия около 24 стотинки. Инсталациите са сравнително евтини. Всъщност, най-сериозната пречка, за да се изплати тази инвестиция много бързо и лесно, беше администрацията. Често ме питат, колко струват, скъпи ли са тези панели, които си сложил и така нататък. Не, панелите не бяха скъпи или относително не са скъпи, но администрацията, която е свързана с общините и с ЧЕС, е изключително тромава. Мога да кажа, че нарочно е направена така, за да отказва хората. Бих казал, че дори е спорно доколко тази процедура е законна и може да се подкрепи от ЗУТ. Нали? В ЗУТ има наредби, които според мен противоречат на процедурата, която се преминава за приемане на фотоволтаици. Но помощите за България са свързани с изкупната цена на ток. Само по отношение, ако някой не знае, ЗУТ е закон за устройство на територията. Гена, давай ти си, ако имаш да допълниш. Аз по първия въпрос ще се направя на инженер, какъвто не съм. И само ще допълня към отговор на Милан. Може би в стаите, в които има конвектори, просто трябва да помислите конвекторите да бъдат по-голяма площ и да работят на по-ниска температура, но може би всъщност ще бъде много по-евтино, ако директно заложите на един ремонт и в останалите стаи да направите също подолу отопление. Просто трябва да си направите сметката. По отношение на възможността за слагане на фотоволтаици на домакинства, през последните години има някаква тенденция към разтоварване на административните тежести спрямо това, което беше примерно преди 7, 8 и 10 години. Но нещата все още имат дълъг път да се извърви. Днес също имах един вебинар, в който участваше заместник министъра на икономиката Жечо Станков. Той за пореден път обяви, че ще се справим с на прилагане на новото законодателство. Всъщност Европейския съюз прие една нова директива, която съвсем скоро влиза в сила, която дава право на всички граждани в Европейския съюз да могат да бъдат производители и потребители на собствената си енергия. Тогава обаче ви просто трябва да направите сметка, защото изкупни цени, това, което наричахме feed-in тарифи, най-вероятно няма да касае това изграждане. Тоест, вие трябва да направите сметката, ако направите една фотоволтаична инсталация и няма административни пречки пред нея, т.е. вие да може да ползвате произведената енергия и да пускате към мрежата излишъците, да имате буквално електромер с двупосочен електромер, тогава няма да имате кой знае какви бонуси от системата за изкупване на тази енергия. Но предвид, че технологиите доста поевтиняха, би трябвало пак да имате възможност в рамките на разумен брой години и да изплатите тази инсталация. Надявам се скоро да се случи това нещо. Кампанираме здраво. Добре, следващия въпрос също може би за кампаниране, не знам. Апостол Пенков го задава. Европейската инвестиционна банка има бюджет от над 2 трилиона евро за следващите 10 години да субсидира проекти за възобновяеми източници. Има ли човек от МОСВ, който отговаря за това, или пак ще се усвоят кавички тези средства, без никой да разбере нищо по темата?
Първо, портфолиото, което управлява Европейската инвестиционна банка, не мисля, че е толкова трилиони, но трябва да проверя. Второ, ако говорим за Европейска инвестиционна банка, тя раздава кредити, тя не субсидира. Много рядко банки, да кажем Европейска банка за възстановяване и развитие, всъщност участват в управлението на определен тип грантове. Ако тук говорим за европейския бюджет, който също не е, нали, пак са много трилиони за европейския бюджет, той е по-малък, но сега предстоящата европейска зелена сделка трябва да създаде една нова рамка, 7-годишна рамка в рамките на мандата на тази комисия, която да може да стимулира всички тези чисти технологии, възможността ни също така да бъдем производители и потребители на собствената си енергия, да има достатъчно изградени мощности, които да предоставят чиста енергия към мрежата, но на изгодна цена. Тоест, дори да са големи тези инсталации, те просто да бъдат поставени не на някакво субсидирано равнище, да бъдат така наречения cost efficient approach за подпомагане на възобновяемите енергийни източници. Добре. Аз искам само да направя един коментар. Няма да мога да отговоря на въпроса на човека, понеже не съм запознат с политика на реално за тези средства. Но говорих с близо, може би преди около месец, с околната среда, Юлиан Попов се казва. И той сподели много интересна идея за преобразуване, всъщност това е пак в рамките на зелената сделка, за преобразуване на съществуващите площадки от типа на Марица Исток 2 и Бобов дол в площадки за производство на възобновяема енергия. Няколко неща говорят в полза на това. От една страна, там има съществуваща инфраструктура, има подстанции, има изградени сериозно кабеляване и така нататък. От друга страна, там има заети буквално хиляди инженери, топлотехници, електроинженери и топлотехници. Така че това е възможност за преструктуриране на доста сериозен дял от енергетиката и всъщност ние не бива да говорим, че тези централи ще се затварят, а по-скоро да се преструктурират и да ги виждаме като една голяма възможност за бъдещо развитие, за запазване на човешкия потенциал на тези места и за вървене в посока на възобновяема енергия и то по един начин, който използва съществуващата инфраструктура. Благодаря ти. Само ще, поне при мен прекъсна, не се чу добре, човека, който развива тази идея, Юлиан Попов, бивш министър на околната среда и водите. Аз обявявам, че приключваме с възможността да задавате въпроси и да отговаряме на двата, които имаме в момента, че понеже така доста напреднахме във времето. Един от тези два въпроса е на Таня Лилков. Какво смятате за това София, например, да използва огромния си потенциал от топли минерални извори за отопление и снабдяване с топла вода на сгради, или това виждане е по-скоро утопия? Благодаря. Ами... Не, София наистина има огромен потенциал за използване на геотермална енергия и е жалко, че това нещо се пропилява така. В смисъл, възможността за използване на възобновяема топлина по линия на геотермалните ни извори в страната е доста голяма и крайно неизползвана. Аз лично, откакто се занимавам с темата енергетика, недоумявам защо няма адекватни планове и проучвания в тази сфера. Има няколко неща, които са малко обаче и в сферата на теория на конспирациите, така че няма да ги споменавам. Просто чуват различни слухове, че такива планове имало за Софийска община. Поред причини не са реализирани. Моя апел към така всички хора и всички взимащи решения
е да се върви в посока нискотемпературно отопление на сградите. Нискотемпературното отопление на сградите всъщност ще помогне много повече за използването на геотермална енергия, за използването на отпадна топлина от канализацията и за прикрепването, това Геннадий го каза в своята презентация, за прикрепване на много и различни нискотемпературни топоисточници към топофикационната мрежа. Това, което също съществува като потенциал при едно цялостно и дълбоко саниране на сградите, съществуващите отоплителни тела в сградата, които обикновено са панелни радиатори, може да се свали топлината на доставяне, може да отоплението по-нискотемпературно, защото изолирайки ги, ние можем да намалим температурата на подаване и цялостната система да стане много по-ефективна и да се включи от типа на геотермална енергия и други енергии. Затова доколко геотермалната енергия в София може да покрие огромната консумация на този град, не мога да кажа еднолично, но съм по-скоро скептик. Това може да е просто една част от общия енергиен микс на столицата. Да, и също така трябва да се има предвид, че употребата на подземни води следва да се прави внимателно, за да не се прекъсват водните нишки и така нататък. Тоест, водата е добре да се връща много близо до мястото, което се взима, и това трябва да се има предвид. Не, че е невъзможно, но има и такъв тип аргументи и решения, които трябва да се намерят. Добре, последният въпрос е от Светлана Михова. В София, Младост 1, на един от няколкото много високи блока до Метрополитън, беше направено цялостно саниране и, ако не се лъжа, и смяна на дограма. Знаете ли по какъв начин това би могло да се случи за друго блокове, с възможно най-малко лично участие на живеещите там? Предполагам, че става въпрос за грантови схеми. Не знам конкретно този блок, знаете ли го? Но... Да, да. Той е направен точно за да бъде едно от лицата на програмите за саниране. Ами за момента действаща програма обаче няма. В момента се обсъждат планове на правителството за следващи милиарди, които да бъдат използвани за санирането, и възможността откъде да дойдат парите по линия на, защото това, в крайна сметка, когато става въпрос за грантове, са бюджетни средства. Но това, което имам като впечатление от говорейки с представители на правителството, е, че вече приключи идеята за 100% грантове при санирането. Дали ще бъде 70-75% грант, 50% грант и всичко останало ще бъде самоучастие, не мога да кажа, но със сигурност ще има някакво дори минимално самоучастие. И аз лично, пак казвам, мисля, че ако успеете да се мобилизирате и ако бъдат предоставени възможности чрез финансови инструменти, ако са някакви 25% или дори 50% средства, това, което трябва да допринесете към проекта. Ако това нещо може да го вземете като заем, който да е безлихвен за N на брой години, първо спестяванията от това, което бъде приложено като мерки, спестената енергия със сигурност ще ви изплати средствата и ще имате възможност да си изплатите въпросния кредит. Без това нещо да води до някакво оскъпяване. Второ, като обитатели на тази сграда ще имате много по-голям интерес. Що е това, което ви налепят по фасадите, с каква дограма ви сменят прозорците, по какъв начин и какви материали са използвани и как са поставени. Защото на сегашната програма, да, има някои сгради, които са качествено изпълнени, но има други сгради, на които фасадите им се отлепиха на втория месец. И изобщо не е ясно дали някои от тези неща не са направени по начин, по който ще издържи много по-кратко, а втори път пари така наготово за саниране няма да има. И другото е, че дори в някои случаи, нали, когато качеството е компрометирано, това нещо става дори рисковано за хората. Нали, говоря за падащи фасади, за проблем във вътрешната среда.
Критиката, аз имам известна критика към програмата за саниране на сгради. Беше ми възложено да пиша становище преди няколко години, нали, когато се правеше тази програма. По принцип, позицията на нашата неправителствена организация и моята лична позиция е, че щеше да е по-добре да се санират по-малко на брой сгради, но по-дълбоко санирани. Или поне да се заложат пилотни проекти, проекти, които позволяват саниране до клас А енергийна ефективност, нали, до, или Б, нали, но ние в момента санирахме сгради, които буквално след 2-3 години, когато се поднови наредба 7 за енергийна ефективност, те отново ще са морално остарели. Все пак санирането на тези сгради е похвално, в смисъл, че все пак се случва нещо. Каква ще е нова... Нали, аз чувам същото, което Геннадий разказа, със сигурност няма да са 100%. Предполагам, че между 50 и 75%. И така се надявам повече българи да се включат. Но е хубаво все пак хората да имат някаква обща представа за строителните материали, за строителните техники, да има специалисти, които да следят за качественото изпълнение на проектите. И само накрая, още една препратка към линк за всички, които се интересуват да участват в подобни програми, защото преди няколко години, през 2016, направихме едно помагало, което за мен ще бъде доста валидно и за следващите програми, които предстоят. То се казва Ръководство за активно участие на гражданите в програмите за обновяване на многофамилни жилищни сгради в България. Последния да затвори вратата. Наистина дълго заглавие, но това ръководство може да го намерите на сайта на Заземята. То представлява една малка книжка, в която нещата са описани в рамките на 3 глави. Ще разберете как може да участвате и къде трябва да следите нещата, когато е етапа на обществената поръчка, какво трябва да следите, когато строителите вече са на площадката и започнат да извършват дейностите и какво може да планирате като следващи дейности в сградата при следващи възможности и програми. Благодаря, Гена. Ще помоля колегите, които ще изпратят всички материали след събитието, може да дадат линки към това ръководство. Сега, преди да мина към финала, с който ще затворя събитието, искам да дам възможност на Геннадий и на Милан, ако имат нещо, но наистина много кратко като акцент в 2-3 изречения, ако искат нещо да кажат. Заповядай, Геннадий. Благодаря ти, поред на номерата. Аз просто ще върна към това, с което започнах. Търсете измерими резултати. Мислете, когато приложите едно решение, колко спестявате като енергия и оттам колко спестявате като емисии и накрая какво оставяте като следа върху околната среда след цялостното използване и след момента, в който мярката, която сте предприели, спре да ви служи във времето. Успех. Добре, Милан, от теб. Да, моите изречения са първо, надявам се все повече хора, подобно на момента, когато си купуваме личен автомобил и винаги идва въпроса колко харчи на 100 км, да си задаваме и въпроса при наем на жилище или купуване на къща, колко харчи годишно. Хубаво е това да почне да заляга в мирогледани и хората да почнат да се интересуват от тези неща. А ако все пак сте заети, има достатъчно специалисти, достатъчно хора, които са готови да ви помогнат. Съветите не струват нищо, така че търсете ни. Това хубаво е човек като влага пари, да знае защо ги влага и да е сигурен. Не те чуваме. Да, разбрах, извинявам се. Аз от моя страна ще си позволя да повторя нещо, което Гената каза и вече е станало така банално, но леко ще го допълня, че най-чистата и ефтина допълвам аз енергия е спестената енергия и залагайте на енергийна ефективност, когато говорим за отопление и охлаждане.
И сега, преди да се разделим и да ви благодаря, искам да ви съобща едно нещо и да ви помоля нещо. Молбата е да попълните кратка онлайн форма за обратна връзка, как е протекло събитието и препоръки към нас. Ще ви отнеме една-две минутки. Колегите сега ще пуснат в чата линк към формата, в която да го направите. А също, ако не успеете сега, ще получите и в имейла с материалите. Наистина е важно за нас. Моля ви, отделете две минутки, за да ни дадете тази обратна връзка. Другото съобщение е, че ако се интересувате от онлайн курса по Climate, проекта, по който правим това събитие, следващото обучение ще започне някъде към средата на лятото, още няма точни дати. Тогава ще обявим как ще става записването. Той ще е безплатен онлайн курс. Съветвам ви да се включите, мисля, че ще ви е интересно. И освен да ви благодаря на вас, всичките, които ни слушахте, разбира се, на лекторите, на хората, които стояха зад организацията на това събитие. И ви призовавам да следите нашите дейности във Facebook, нашата страница в интернет, както и на Института за нулево енергийни сгради. Благодаря ви и хубава вечер! И ние благодарим! Благодарим и ние! Всичко хубаво! Чао! Чао!